Една продукция на Music Fan Production. Петър Тариката и за неговата кралица Гита от Симеоновград. Душманите отдалече гледат, мразят, пак говорят. Зависта ги яде от ватре. Петър и Гита са на мнението, че за завистливите нямат място тука! Петър патрона казва: ако Бог на мене дал 5, нека на вас да даде 10, но вас ще ви чуваркат моите 5. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Петър и Гита казват: о, подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хей, хей, Петър Тариката и Гита са на мнение, че завиждате на всичко. Дори на малкото сърцето ви не издържа, на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Петър патрона казва: завиждате на всичко и на малкото. Сърцето ви не издържа, на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Хей! Хей! Петър, Гита, хей! Петър Тариката казва: пецкато моите понякога струват повече от чуждите 10. Защо не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш? Някои имат много, ама не знаят откъде им идат и къде им отиват. Аз може да съм с малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам. И накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да седят злобарите, да се дават в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хайде, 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 хайде. Брат ми Петре викат, дразнете се още, злобата ще ви довърши. Има да се учите от брат ми Петър, как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни ние, ще си правим нашия кеф. Хей, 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 хей. Брат ми Петър казва: подалеч от мен. Хей!